Здравейте, драги потребители! Днес ще играем на интернет с това е Роско 2003. Аз съм Добре, Лакис. Аз съм Кълдона Калян или си цар. И днес ще ви разведем из града, ще ви покажем айтемите и това е. Още. После ще ви покажем нашата къща. Да. Или патрони. Ще построим един етаж на къща и тъй. Ето много бързо става. Аз ще го покажа. Как мислиш, не ме е домързяло да построя цялата голяма? Лък? Аз имам арбалет. За тебе! Ти която ще бъдеш? Той е с черно. Да, в смисъл те са само седи дрехи. Мен на кефи. Браво. Аз ще дам. Ти знаеш, че ще тежат супер много. Да. Да, бе, знам. И моите е с 30. Той е със същите патрони като моите, ма по-страйка. Виж. Не, две ти трябва. Аз зато и ти дадох, бе. Добре, айде да ходим. Някой брат на армията със самолета му викат летище. Ще му направим писта в главата. Така, два чука, пирони. Аз знам вече скрап метала се прави супер лесно, брат. Трябва ти само стоун и огън. И си готов. Докато се развием. Да. Но съжалявам, че сме се развили. Просто не се търсихме програмка, с която да снимаме, нали? Аз бях 100 пъти по-развит, ама сега пък се развивам на ново, защото нали, си преинсталирах компа и вече нямам нищо. Между другото намерих такова генератор. Взе го. Добре. Ние сме си взели най-бързата кола, само за два, защото канихме и още един, но той като не иска да играе с нас. Той се не иска да играе с нас. Сега другата играе. Шит, нещо зелено. Ами, такова може да си направиш и гайки, може да си направиш и пирони. Готов си. Чай, аз ще пръза малко клипа. Така, драги потребители, отново сме тук. Малко просто ми лагна нещо. Било, защото ми се включва една програмка. Със сигурност. Чуя се, аз съм ги оправил настройките. Тъй, първо ще оберем кораба, нали? Тъй. Да, нали. Коментирайте какво да направим в клипа, с радост ще го направим.
Ето ще правим. Нямаме какво да правим чак толкова. За тебе. И всъщност имаме. Трябва да направим от нея хубавите огради. Дето супер трудно се чупят и зомбите не могат да минават през тях. Ама много зор. Аз ще пратя една страница. Намерих ти такъв полицейски армут. Ще ти пратя една страница, на която нали, има всичко. Как се прави. Имам 6 цивилиан плюс. Даваш? И аз съм същия. Морално. Чакай. 2 места. Не бе, какви 2 места? Аз нали си взех най-голямата. Имам място, да. Аз имах резачка, аз имам обаче се оставих в честа. Килограмите ми още малко ще издържат. Не бе, то си е моя, бе, спокойно. Да, обаче скоро ще я купуваме. Надяваме се, да. Ако ви харесва. В коментарите пишете на коя игра искате да играем. Ние имаме доста игри, тъй че може да имаме. Ти легло, ако искаш, ще го пази. Не, аз съм ти сложил легло в нашата къща. 2 легла съм сложил. Че? Да. Да знаеш, ще спра пауза малко. И до след малко. Здравейте отново, дами и господа. Спрях на пауза, докато излезем от кораба. Може да спрем, нали, ако да не чакате чак толкова за нещо. Това е армията, нали, нарочно щяхме иначе да телепортим направо тук, ама да научите пътя, нали, за тия, които сега ще се учат. Аз знам целият мап на Изус и можем да ви го покажем. Има и карти да намерите, нали смисъл. Да бе, картата бе, няма да знаеш. Нали има? Защото... Ами ти ли ти болят? Чай, аз пак да си. Ако ти намеря това, как се казваш, ако ти намеря твоето... какво забравих. Да, също. Оръжието ти любимото. Ще се го вземеш ли? Още един Maple Strike. Ако искаш, какво ще ползваш ти? Maple Strike или твоето си? Същото, със същите патрони. Да, бе, същите. Същите патрони ползват и ние същи. Maple Strike и такова са почти. Друг Maple Strike тежи 3,5. Maple Strike е много тежък, брат. Ама пък е много мощен. Брат, отдалеко ти се бъгва маската и ти виждам лицето някакво. До сега играхме на нея. Сега седихме да снимаме.
Че ще изпразня малко. Така. И така, продължаваме. Да, две за сега проверих. Че провери уния двете от Заре, нали? Така. Дами и господа, така се правят патрони. Трябва ви 2 метилитри булец за тия говоря. И го крафтвате на 30. Виждате ли? И пълните ли, нали, разбира се, ви трябва. И то. Може и да е празен, не само с един патрон. Аз го направих, че да ни пара под колата. Кое? Аз не. Аз имам един сок, имам едно мърае от много давна, не питай. Заколи го. Аз пък ми тили болец. Граната! Дами и господа, сега ще ви демонстрирам какво прави граната. Виждате това зомби, нали? Бам! Експлозия. Се стрели ли го бише? Верно. Аз мислех, че ще го целиш с това оръжието. Че малко да се изключат другите програми. Така, за малко ще спра. И така. Да. Да, ще играем в сървър. Всъщност на сървър аз ще кача 2 клипа, че аз съм снимал също един сам. И разбрах за какво са и тия отдолу. Знаеш за какво са ги държиш? Примерно, едното е за да не се мърда, тъй като стрелниш, нали, нагоре, друго за наляво, надясно и така. Мен ми обясниха. Аре. Само да им покажем откъде може да си пълним бензин. Чай. Вижте, дами и господа, вземате тубата, наливате я, взимате сега пак. Така. Отивате и ето тия контейнери или бензиностанции, можете пак да си я пълните. Така, дами и господа, от тук ще отидем до града с гробищата и така го наричаме. Да, още. Браво. Да, после ще... до оня, дето има изоставен град. Брат, виждаш ли? Не съм натискал нищо, пък ви биткам. Три. Тук съм си оставил танка, виж. То не е точно там, дето го намерихме с тебе. Къде? И не. За съжаление. Те ще поправят и мощното. Годжилата. Деца чупи с 300 зора. И това има 5 сирапи, вижте. F2, F3, F4, F5. Видяхте? 3, т.е. 4, 3, 2, 1. Ули! Ох, че кретен мазен мърсен.
М. Тъй, я видим. Видях го. Видях и чита следи зомби. О, скрап метал. Мене малко ми прегря лаптопа, ма нищо. Той е доста, че ние играем от отдавна. Чай, той шоколад ще го взема. Той Кръско мисля, че май... Да звъним ли на Кръско? Ако е седна. Той днеска пак ще идва. Нали? О, тук има патрони за... Аз преди, като започнах, се чуих какво е ти някоя част за страни. И после разбрах, че е за Магнума. И викам, оле, не, патроните за Магнума, брат. Преди ги мислех за някаква част. Давай, чакай, аз ги чувам. Не, че вика това. О, мамка му. Не. Аз просто нямам как, ако се зареди сега ако се изваля пълнителя, ще падне под колата. Зато ще ги стрелям с мапа. Не. Те един букшант ми пусна едно зомби. Мило зомби. Да, ама задължително ви трябваше да има посетителите. О, хубаво легло, хубаво легло. Еми дръж се. Ела. Чай ти кажа колко има. Имам 3 дета пълната макс и едно дето е най-хубавото. Ми къде си? Не се оставя така. Добре, идвам. Аз съм до бензиностанцията. Почти. Не, бе, килограмите више. Ой, че? Аз взех едно хубаво легло. То ще бъде за мене, пък за Владето спаленчо. Ако ще играе. Още един магнум. Чай ме изпразни патрон. Осем обнат. Аз не съм качвал клипче нормално, да нямам да научи. Ще имам и аз. Смисъл, ние сме нови в този бизнес. Дори още не съм качвал клип даже. Снимал съм само, ама не съм качвал клип. Защото и без друго хубава програмка да намериш, трудно. В смисъл в рап съм, ама мене нещо не мога да разбера как да си я пускам, нали, всичко такова. И нещо ми се бъгва, нали. Всичко правя го както трябва, както ми казват. Не. Те аз съм... Не, те са за май за такова, за енергията. Едно зомби е пуснало такова, предполагам.
Тъй. Аре. Аз просто ще ви покажа какъв бък съм направил на тебе, ще го покажа, защото и ти не го знаеш, брат. Да, аре. Чая секунда. Коя? Има ли бензин? Да, аз я бях напълнил, аз първо я карах. Давай. Минай. Верно. Аз ли ще водя? Викам, че ще водиш. Да, като на пост. Шит, ще падна. Като на пост, дед го качи във Фейсбук. Моля ви се, върнете казармата. Аз, брат, днеска имам втори час физическа. В мамка му е. Пък първи час утре имам физическа. Утре първи час е. Ние не сме ги лъгали, тъй че за кой се признам. Ние не сме ги лъгали, ние не сме им казвали изобщо къде сме. Коя е? Не, що е? Що те? Маргаритка ли? Да, напсуе те са супер яко. Ама направо. Я ще го, накара на... Голяма курва. Направо, баш дръзат. Даже до година чух, че ще пенсионира. Толкова ще държа. Тя, брат, баш ще кухарка. Майко, 4,45 имам, за малко петица да имам пред аз. То тук да изкараш петица пред аз, госпожа Зор. Не, че сме зубари, даже точно обратното на зубари. Вместо да учим, ние си играем на компютрите. Нашите звънят. Какво правиш? Уча. Ние дори ще станем кръвни братя скоро. Ако питате какво правя, в смисъл ще направя малко пъти, що не ми се плува, ама няма да го правя сега. Друг път ще го правя. Или ако искаш да построим нещо. Чай. Ще спра на пауза, само да видя колко вече става клипа. И така, завършил се. Да. Острова, между другото, е много хубав. Да, тук където е зад фермата, ела. Да знаеш, пътя е изчезнал, тъй че в смисъл преди бяхме направили път до остров там, ама вече коли. Ако можеш, я ти на... Чакай, бе! Моля, бе! Ще махна заглушителя на помпата, е готово. Сигнал какво?
Чу ли го? Еми, идвай насам. Моето ли? Нищо. Виждам. Тем. Айде, аз чакаме да плуваме. Да, всъщност ще спрем на пауза, че той е много смозно да чака така плуваме. И така, дами и господа, пристигнахме. Значи, там е нещо като изоставен град. Има много хубави неща се намират днеска. Има ли? Светите с фенерче, обърни се. Еми, нали съм черна нинджа? Аз ако си покажа и цвета, ако си направя цвета на кожата черен, нали в смисъл говоря в интернет, направо няма видиш. Ай ти ги избей, че ти трябва повече. Yes! Yes! Познай. Не. Ето ти фенерче за оръжие, дръж. Чакай. Да. Дръжиш ли? Ето. Сега се го на оръжието. Ами би! Ети. Бам, и на един удар ги убия. Чакай. Брат, много ме дражен като стреля. Не съм... Аз имам. Не е моя, аз имам в мене. Вземи си го. Запази и чука, ако можеш. Що, че не трябва за чупене, най-бързо чупи. И вземи с триона, наистина ще трябва трион. Честно ти казвам. Срещу ли една дъска, ти дава 4 пръчки. Ти не ги обирай да ги покажем на хората. То пак... този път няма зорбак и нещо. Кой бе, не съм го барал, бе. И трябваше да се стрелям с магнума. Да, всъщност имаш ли място, бе? Бъкшетите ще взема. Хубаво ще дам, дръж. Колко имаш ти? Ми дай, че кръв. 12 му... Защо не си го... Мен ми трябва повече, аз имам 8. Ако ми ги беше оставил, сега ще имам и аз толкова като тебе. Не, ти пак нямаше да имаш толкова. Чая да се... Вземи триона, нещо ще трябва. Хубаво, аз го вземам. Ама последно, защото повече наистина и аз нямам място. Имам 1-2 места. И така, резнахме сървъра, за да се спавнат по-хубави айтеми. Аз съм они... Чече. В един път да реснем ти. Морфина е. Чай, че аз съм на 80 хилт. Не, да ти бъфта пазаря. Да. Ти. Имам 13 бъкшота. Брат, аз съм гладен, аз си ям след малко морето. Добре. И, дами и господа, ще спра за малко. Така, дами и господа, спряхме на пауза. Такова... Да. До армията. Не, всъщност ще върнем до къщата, ще спрем на пауза, ще върнем до къщата и там ще спрем. Хубаво. И ще приключим в казарма. Хубаво. Чай, къде отиваме последно? Къщата или казарма? Нали аз точно това казах и ти ми викаш, няма да спреш повече.
Тях не им трябва къде ни е къщата, защото те няма да... Защото те няма да я намерят. Аре. Хубаво, аз ще пречистя тук с магнумчето. Тръгнах де. След малко ще изям морето. Хора, винаги имайте море, много ще ви помогне. Храни по 50 и от двете. Мъра е. Да. И храни ги по 50 и от двете. И от храната. Но аз съм на 50%. След малко ще ползвам патроните. Роско си заряза той оръжие заради узи или какво? Заради узи. Според мен узито е тъп. Ами това... Ти после ще взимаш ли... после ще взимаш ли мапа страйк? Кое е твоето? Джип. Добре, бе, аз те питах за мапа страйк, не за джинса. Хубаво. Че... Мамка му, брат. Гледай как ми се бъгна. Ще спра на пауза за малко хора, нещо ми се забъгна. Така, продължаваме. Идват зомбите към тебе. Ще ги изпапаш? Дами и господа, това е море. Вижте колко. Да. Над 30. Аз се взех, бе. Ма фърлих. Да? Да. Знаеш от колко далеко те оцелих? Значи, легнах и от... Добре. Правя експлозива. Че няма място. Civilian bullet са, мен. Идва зомби за тебе. Ти го килиш. За кое? Значи... Да, има само две. Хубаво.
О, антибиотик. Хубаво. Да. Да ви е било забавно по-точно. И интересно ли? Смисъл, аз много обичам да гледам интересни клипове. Искаш ли? Не. Трябва да се намерим 4 най-бързи, 2 най-бързи и да правим рейсове. Не бе, рейс. Аз карам до тебе. Чай малко само. Ти си карай, аз ще настигна спокойно. Аре, аз те чакам спокойно. Аре, готово. Помисли един път, като ме блъсна и ма телепортна на небето. О, помниш ли? И после се превъртах надолу с колата. До облаците, значи засилихме се те супер силно, блъсна ме отзаде и колата ми се бъгна и летя супер. И пък да им покажем от начало как сме се развили. Не, говоря в това. В интернет говориш. Тук е паркинга, ама не съм го довършил. Аз разбрах как се прави врата за гараж. Голяма супер. Голяма. А, тук е моята. Дето е моята кола. Където е моята кола? Чай да оставя генератора и това и да си изпразня вътре. Чай да се снимаме за край. Там отгоре ще го оставя. Къде си ти? На кой етаж? И така. И от мен. И довиждане.